Христос пред теб стои с протегнати ръце. Думи на живот говори ти, за да те спаси. Днес Христос пред теб стои с протегнати ръце. Думи на живот говори ти, за да те спаси. Ако днес приемеш ти думите на този Бог, ще живееш с Него там, горе в небеса. Ако днес приемеш ти думите на този Бог, ще живееш с Него там, горе в небеса, горе в небеса. Предлага ти сега да спасите под смъртта. Вечен живот предлага ти, за да те спаси. Мир предлага ти сега да спасите под смъртта. Вечен живот предлага ти, за да те спаси. Ако днес приемеш ти думите на този Бог, ще живееш с Него там, горе в небеса. Ако днес приемеш ти думите на този Бог, ще живееш с Него там, горе в небеса, горе в небеса. Чуй, човече, тази вест, тя дошла и за теб. Ако днес приемеш ти Исус и ще се спасиш. Чуй, човече, тази вест, тя дошла и за теб. Ако днес приемеш ти Исус и ще се спасиш. Приемеш ли Исуса, знай, небето радва се с теб, че днес спасен си от смъртта, ще живееш вечността. Приемеш ли Исуса, знай, небето радва се с теб, че днес спасен си от смъртта, ще живееш във вечността, ще живееш във вечността.